Дюлите се белят, почистват се от семките и се слагат в касерола. Заливат се с около литър вода. Прибавят се захарта, канелата и сока от лимон. Кипва се, силата на огъня се намалява и се готви около час. Плодовете не бива да се разкашкват. След това се оставят да се охладят. Вкупа се разбиват яйцата и захарта, докато побелеят. Прибавят се ванилата захар, брашното и настърганата кора от лимон, сметаната и коняка. Разбива се до хомогенизиране. Дюлите се режат на тънко и се подреждат в намазана с масло тава. Налива се тестото. Пече се на 180 градуса с вентилатор за 30 минути. Поръсва се с пудра захар, нарязва се и се сервира.